Почваме? Да. Добре. Като за начало, нали, казвам се Любо, Любо Янчев. И днес ще говоря за това как да разпознаваме реч с компютъра и след това да правим каквото си желаем с нея. Това им беше оригиналния слайд, реших малко ви развеселя в началото. Най-вероятно първите 20 минути от лекцията няма да ви хареса, защото са горе-долу математика, малко вероятности. Ама ще се опитам да ви събуждам по някакво време. Първо, кой съм аз? Колко от вас ме познава? Добре, не е много голям. Първо за хобитите ми, реално занимавам се с тайквондо, треньор съм, съдия съм, рефер съм, всичко съм обзет там. Ето това в синьото съм аз. Занимавам се с това от супер много години, още както всъщност програмирам. Отделно съм състезател по програмиране, или поне бях, когато бях ученик, което беше миналото година. Той съм на... Нали, тук регионалите се знае, ходил съм на европейско. Преди няколко месеца се върнах от световно в LA, където не спечелих нищо, ама какво се прави. Занимавам се в сферата на изкуствения интелект, когато говорим за програмиране. Нали, не обичам да пиша сайтове, съжалявам, много ми е досадно. Сметка на това обаче много обичам алгоритмите и яко се забивам с тях, затова и вас Саша ги забия. Отделно, това е Боровец преди 2 години и съм пълен дебил понякога, както всички нас. Какво съм направил до момента? Първо, всъщност имам си своя компания, реално развивам един продукт. Така съм Елиса Клаймът и управлявам климатици през интернет. Реално нещо е, не говорим просто, сега ще го пусна, ако искате да го разгледате. Това трябваше да направя преди лекцията. Е това нещо, слагате си го вкъщи и то ви управлява климатика по-умно. Имате си ап на телефона, спестява ви някакво електричество. 100 лева струва, който иска. Има да, ако искате, тук пускаме. Това не е бутон и моля, не го натискайте, защото за енти път ми го отвъпвате. Де вие? Не. Друго. Промъждутка между Мирелия Фел, бизнес, който нали, имах, който продаваш всичко в дома с гласови команди. Той фел на много брутално. Ама фел е много дълго време. Ходихме в Берлин, ходихме в Полша, в Deutsche Telekom, много места. И се залъгахме. Накрая фелна, добре че. Промъждутка между него и това, което видяхте току-що, Мелиса Клайма, реших да си изгабря с принципите на предприемачеството и да направя един продукт, който реално го нямах. Представлява баги. Малко устройство, което... Всъщност, тук не съм много жените, ама... Да има. Вътре ли? Вътре няма нищо в момента. Ако искате го разгледате. Колко от вас са губили портмоне? Чанта. Нали? Колко пари загубихте? 100, 200? 8 лева, ама... Колко си си швид, бачи така, и ще ги поедеш на всеки модел, не? Не съм аз човек, с който си бъде. Така, не, но лична карта, както не, направихме едно устройство, направихме в кавички, което е Bluetooth tracker. Накратко с Bluetooth, връзва се към телефона, в момента, в който излезе от рейндж, или от някакъв рейндж, телефонът ви пищи. Вау, има много такива. Ако си загубиш телефона? Може и то да пищи. Така, направихме го това, идеята е обаче, че нали, имахме точно 0 лева и трябваше да тестваме дали това ще се продава на момичета, тъй като така го позиционирахме. Сключихме партньорство с един магазин за дамски асесуари Пахла. Отивахме в техни магазини, два в мола в София, два в Софийски молове, един на Витушка и продавахме пластмаса. Показвахме на жените пластмаса, бяхме направили една фейк апликация, какво случва. Мацка, заповядай, сега ще ти покажа нашата промоутърка, така правеше. Извинявай. Дава просто 3D принта и удърча се някои крачки. През това време с палята цъка скрити бутон на апликацията, тя по-почва пищи. Тя ми каза, ето, веднага засече.
Така продавахме, препродавахме 700 на мяс, след това магазин искаше 1000, той не разбра, че е фалшиво. Много хубави неща говориш. Не, аз ти го казвам най... такова. Чакай сега, това по него. Е, това е в момента. Нали, направихме го след като видяхме, че се продава. Ето, разнаехме. Ще пишти ли? Не, не съм го вързал към телефона. Свети, да, свети, поне свети. Трето нещо, с което се занимаваме и наскоро също ме направихме партньор в тази фирма е Cloud Faces. Правим апликации за бизнеси. Правим бизнеси, сигурно казвам, в момента правим за дискотеки, барове, любимите мои места. Плюс ресторанти някакви такива. Накратко отиваш на дискотека и преди да влезеш в къде е управителя, мога говоря. Те малко се стрескат сервитьорките, ти говориш с него, викаш, тук сега ще за 250 лет така апликация ще направим. Взимаш тази дете преди сте направи, сменяте логото и сте готови. И сте напред с 250. Там сега ме включат като партньор, защото успях да включа сделка с Vivacom и с Golden Pages, които идея да препродават на техните партньори, бизнеси и т.п. Дали? Страшно се. Стия толкова за мене. Сигурен съм, че всички знаят какво е Speech Recognition. Когато кажете нещо в компютър, той да го разбере. Често използва и Speech to Text термина. Но накратко вие казвате нещо на какъвто и да е език, идеята е компютър да го напише на екрана. След това как ще го анализира и тем подобни си е друга работа. Това се използва от Siri до управляване на някакви роботчета и тем подобни. Включително нали, автоматизиране на работа на компютъра, вместо пишеш food, казваш food и сервитьорката идва от тебе и така. Реално всички сте виждали нещо, някаква подобна графика, може да си представите как от тук до тук е нали, думичката good. И след това, реално след това пише morning, в смисъл вижте горе-долу как се разпределя като графика. Не? Идеята е, че това нещо е някакъв time series. На български времева... Да, времева серия, точно така. И има алгоритми, които могат да разпознават и да сравняват две времеви серии. И по този начин да кажат колко ето това нещо си прилича с нещо друго, което току-що сте казали. Това е много общо казано. Накратко, сега днешната лекция, гледам да не натоварвам с много технически неща. Само да ви, така, да ви заинтересувам от филда. Но ето примерно, ако отворя... Ето това е тук, това ти е good и сега ако го пусна... И ще се чуеш, защото... Да. Добре, нищо чуете, ама каза good. След това, нека селектираме това, виждаме morning. Примерно, аз го чувам, вие не. Да, и това се прави. След това, какво иска да кажа? Има нещо, най-разпространеният подход за разпознаване на ред, се казва скрити модели на Марфа. Което също се използва за анализиране или за prediction на времеви серии. Това нищо не ви говори, знам, сега сте малко ще ви възна. Как бе, по статистика сме го учили от ФНИ? Сериозно бе? Да бе, верно. Колко хора знаят какво искате да е, Марко? Мале, сега се изложи. Банковия сектор също се ползва. Какво? Банковия сектор също се ползва. Да, аз съм написал файнанс. Примерно за стоковите борси също се ползват тия неща. Да се предвижда горе-долу, примерно дали акциите на Google ще спаднат или се качат и така нататък. Цифровата обработка на изображение също. Точно така. Примерно, ако трябва да разпознаете нещо в някакво изображение, се случва и има моменти, които хиляда марта мога да е ползва. Но есенцията е следната. Вие имате някаква времева серия, която има някакви стейтове, които са на, всъщност с червено, виждате ли го? Имате някаква времева серия, която има някакви стейтове. Вие от стейт в стейт минавате, като преминаването в следващ стейт зависи само единствено от предходния. Това са S-ове, това са стейтове, а Z всъщност е някакво наблюдение. Защото ние трябва да разглеждаме всичко, което се случва около нас, не като просто някаква даденост, ами като наблюдение, защото нашия мозък го разглежда така. Ще ви дам пример. Седите си в тролея,
Ей, возите с такива, аре 280, бутате някаква клиентка, загледате някаква друга. И в един момент чуете и изведнъж почувствате как, нали, тук ви се намокля врата. И какво мисли вашия мозък? В смисъл, той не си казва, толкова пак ме накиха. Той си мисли, нали, аз чух, дето, нали, един ач. И усетих това, следователно, нали, това са ми наблюденията, следователно, изводът ми е, че някой е кихнал и трябва да го набира. Някой е студент. Да. Точно така. Идеята е, че, нали, при Hidden Market Model, сегашният стейт зависи само единствено от предишния. Сега, всъщност тази есенция за сегашния стейт зависи от предишния и да има някакво наблюдение, се използва на много други места, примерно Kalman filter, particle filter. Kalman filter е, ако може да видите това тук отстрани, това е тук. Тук има някакви данни, те са сините точки, които имат шум. Те са, вижте колко са, нали, широка от тук до тук, от почти единица. Не знам какво са мери, ама как те. Почти единици, виждате, че има някакъв шум. И ако ние, ако искаме да ги да смутнем, така се каже, да го, как кажа, да изчистим шума, може да използваме Kalman филтър, който би ни направи тази червена линия. Друг пример за това нещо е, вие хващате мишката и така и почвате бързо да мърдате наляво надясно. Това не е бързо, ами че няма се видим. Да, всъщност е така получите, цак, цак, цак. Или вие правите тази черта, защото вашата мишка следва, нали, курсо ми следва това, което се казва от мишка. Обаче какво става, нали, ако пък ние не искаме да е толкова бързо, не искаме да бъде толкова noise, с толкова много noise, искаме да е така малко по-смут. Тогава се прави Kalman filter и то неща, че изглежда, примерно е така, нещо от сорта. Чакай малко с синьо. Какво направи? 4? Не? Само мой излезе. Не става. Трябва ми един, да. Та, имаме нещо е такова и Kalman filter би ми го направил на съвсем много по-смут. Така, всъщност искам да ви покажа това клипче. Така съм го заредил. Тук мога да видим един робот, който е в музей. Идеята е, че този робот няма идея къде е в музея. И той няма нито GPS, нито IP икон, за да знае точно къде се намира и трябва сам да разбере. В момента нищо не се вижда, но снима. Този робот има само единствен proximity sensor. Сензори, които му дават колко далеч от някакви неща. Има и карта на самия музей и той гид, той трябва да разведе хората. Идеята каква е? Той на база на само единствено данните от proximity сензорите трябва да се ориентира къде е, къде трябва да отиде после и така нататък. Хората, които са около него и още повече малките деца, които се качват по него, са още по-копки. Но както и да е. Той има само единствено наблюдение. Наблюдението му са данните от proximity sensor. И по този начин и с една карта трябва да се ориентира къде е в музея. Аз ако остана сега тук, ще видя, нали, ако ви оставим вас, ще видя тук две колони и там още една, ако там ми стигне proximity sensor. След това, когато мръдна още една, в смисъл, това, на такова разстояние, може да съм, поне има още 5-6 точки в залата, на които мога да съм. Обаче, нали, като се мръдна две крачки надясно и видя, еди как си положението. Да, просто идиотче. Ще мога по този начин да определя по-точно къде съм в самата зала. Тук е някакви китайски глупости, дето помагат на разни хора. А ракийка пиеш? А? Ракийка пиеш, така. Аз ли? Кой? Аз не пия, аз сърбам. Да. Ето това е робот, обаче в мина, в която всъщност пуснали си, защото няма много кислород, кабел да опънеш там е безумно. Той трябва да се справи сам, нали? Не мога да пуснеш и някакъв wireless connection, защото е мина. Той трябва да се оправи сам, обаче той няма идея каква е мината. Да кажем, че нещо се срутило, той не знае дали може да мине от някъде друга и така нататък. Това, което вижда, е това. Всъщност, това сивото, вие нищо не виждате.
Добре, той реално си създава една карта на база на сензорите, пак за Proximity, която му дава възможност той да се ориентира. И знаеки как ще управлява моторите, или по-точно колко разстояние е изминал, и тази карта, която... Чакай, видим дали поне това ще се види. И данните от Proximity сензорите, той може да изгради карта на самата пещера. Това виждате ли? Да, това да. Той го изградил самичък. Нали? Вижда се, че има шум, обаче върши работа. Така. Тези неща се правят с Hidden Markov Model. Сега, ако махнем Hidden, за по-лесничко, всъщност скритите модели на Марков са на база на вериги на Марков, което значи следното. Казвам, че има два стейта. Или вали, или е слънчев. Вероятността от слънчев ден да стане sunny day е 0,4. Ето тук така сочи стрелката, не знам дали се вижда. Вижда се. Обаче следващия, днес сме ден 0. Ако вероятността на ден 1 да бъде отново рейни, е 0,6. И следователно тук може да видите и другите стойности. От съни в съни 0,8. И от съни да стане, после да вали е 0,2. Това е супер. Това ни показва един модел и вероятността между неговите стейтове. Какво става обаче, когато искаме да кажем, това е вероятността на ден 3 да вали? Нали, ние имаме някакви вероятности, обаче трябва да ги пресметнем, така че видим каква е точната вероятност за ден 3. Това, което повечето хора правят, е просто да вземат 0,6, примерно, да го умножат 3 пъти и кажат, ето, това не е вярно. Реално трябва да вземем предвид и възможността да вали навън. Сега, за първия ден 0,6, тъй като нулевия ден, вероятността, значи P от R0, значи probability от R0, рейни в нулевия ден. Ние сме казали, че за нулевия ден сме сигурни, 1 е 100%, 0 е 0%. Ние сме абсолютно сигурни, че навън вали. Каква е вероятността следващия ден да вали? Просто нали, тук е 1, минава през това нещо и става нали, 0,6. Супер. Вероятността обаче за втория ден е малко по-интересна. Не минаваме просто с 0,6, нали, тук ако е 0,6, не минаваме просто още веднъж да стане еди колко си. Ами трябва да вземем предвид, че има някаква вероятност, която също са 0,4, да бъде съни. Щом 0,4, ами щом тук 0,6, значи тук 0,4. Те двете трябва да правят 1. И това се прави последната форма. Спите ли вече? Не. Няма интеграли още. Няма интеграли още. Да. Давай формула. Все още. Така, вероятността на ден 2 да вали е равна. Значи е това тук, колко хора знаят какво значи? Условна вероятност. Окей, супер. Значи трябва да става. Това значи вероятността да вали на ден, на ето това ни е стейта да вали, предвид, че предния ден е валял. Накрат. Е така го възда. Сега ще покажа. Значи тук имаме вероятността от стейт сега вали и утре вали, от сега вали да преминем и утре да вали, умножено по вероятността днес да вали. Аз знам, че най-вероятно не ви говори нищо, но ще мина малко по-бързо през него. Или това е нещо, което повечето хора биха направили. Обаче трябва да се вземе предвид и вероятността пък да е слънчево, защото нали, тук има някаква 40% вероятност. Тук има 40%, обаче това си вероятност, ние трябва да вземем предвид. Вероятността от rainy day, ето от rainy day да стане sunny day, от sunny day да стане rainy day, вероятността умножена по вероятността предишния ден да е валял, което е 0,4. Какво се случва? Предишния ден да не е валял. Значи от sunny да стане rainy. Сега, предишния ден ние имаме някаква вероятност 0,6 да е валял, нали? Първи ден. Обаче има 0,4 вероятност да не е валял. И ние може да сме тук, не се знае.
Заради това трябва да пресметнем и двете. И какво се получава? 0,6, ето това тук 0,6, се появява от ето това тук. Значи от трени, от Р да стане пак Р, е 0,6 вероятност. Тук го пиша. P от R1 го имаме тук и ни го пише, че е 0,6. Нали? След това имаме вероятността от съни да стане рейни, ни е 0,2, тук го пише. Умножено по вероятността предишния ден да е валял, което тук пише 0,4, защото тук е 0,6. И това ни дава вероятност 0,44. В същата форма, не, ясно, че няма запомни, идеята просто да схванете горе-долу как се получава. Също нещо може да се случи, като заменим дните и вероятностите там, с на следващия ден, където получаваме 0,376. И това беше най-сложно по цялата лекция. Да, обаче, какво случва? Ние хубаво тук им писахме тези вероятности, 0,4, 0,2 и така нататък. Обаче ние в реалния живот не знаем каква е вероятността да минем от съни към рейни дей. В смисъл да фърляме боб не става. Трябва да се оповем на някакви исторически данни. Заради това всъщност тези стейтове бихме могли да си ги изкараме, да си ги сметнем по някакъв начин. Как го правят, примерно, хората с прогноза на времето, взимат, нали, заминали исторически години и учат алгоритъма горе-долу, в смисъл марковската верига. Какви са вероятности? И какво случва? Имаме на първи ден. Първи ден е съни. Нали? Имаме 5 пъти съни. Тук е 1-2. Да, 5. След това 5 дни съни, след това изнъжвали. Значи ако сме в София, ще бъде всеки ден. Както и да е. След това имаме още 3 дни, които са съни. И след това 2, които са рейни. И какво случва? Общо, ако ги преброим, имаме 5 и 3, 8. Нали? 8 пъти е било съни. Колко пъти от съни е минало пак в съни? Ми броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нали? Значи следователно от съни в съни, ето тази чертичка е тук, ни е 6-8. Което ни е 3-4. След това, колко пъти е минало от съни в рейни? 2. Еми, 2 от 8, значи колко е? 1/4. Това от съни да мине в рейни е 1/4. Остана сега да пресметнем рейни. Какво се случва? Ние виждаме, че от рейни веднъж е минало в съни. Ето го, веднъж е минало в съни. Обаче веднъж е минало и в рейни. Точно така, тук пишем 1/2. И по този начин ние можем да научим нашия алгоритъм, какви са вероятностите да преминеш от един стейт в друг. Що ви говоря това? Защото реално тези съни, рейни и така нататък, може да си ги представите като ето тези откъси ето тук. И по този начин да пресметя това вероятността от ГОО, след това да следва Д, пример. Разбирате? По този начин с много файлове, скрития модел на Марков и разкрития веригата се учат на тези вероятности. Сега, ние говорихме сега само за вериги, но... тук съм ми написал, супер. Какво случва в скритите модели на Марков? Вие не виждате дали е съни или е рейни. Вие не знаете. Обаче вие знаете дали Петка е щастлива или гръмпи, хепи или гръмпи. И сега аз наблюдавам Петка 5 дни и виждам, че тя 5 дни подред е хепи. И знам, че вероятността Петка да бъде хепи, когато е съни, е много по-голяма, примерно 0,9. Отколкото когато, нали, когато вали 0,4. Тук няма да задълбавам в подробности как се пресмятат, но накратко това са скритите модели. Вие не виждате самата дума. Вие виждате нейната вълна и след това на база на тази вълна трябва да пресмятаме колко е възможно да бъде О това, колко е възможно да бъде Б и така нататък. Защото ако погледнем вълната, ето тук, ние виждаме ето това. Това какво е според вас? Може ли да го разпознаете? Добре, ето това тук, знаете ли какво е? Да. Ето това тук какво е? Гъ. Абе, дей, бе, прави сте. Не мога ви объркам. Бегате, записка. Добре, окей, аз това тук не съм... Ето това тук, знаете ли какво е? От тук до тук. Малко
Warning. Еми не, защото също аз показвам само първата част, също си има още част от записа. Видите ли, вие се обосявате някакви неща, които вече знаете. Обаче компютър не знае нищо и той трябва да го figure out напълно самичко. Това нямам идея какво е. Аз ще кажа какво е, ама... Не, това е how I use it. Нали? Ево. Самия текст е Good morning Google, how are you doing today? Feeling today. What the hell? Добре. И обаче работа е, че понякога се появяват е такива неща. Това какво е? Точка с шум. Така. Пристъп, бро. Скрите му дея. Но Марко, нали, те трябва да не... Да не бърка чума с някаква дума или нещо такова. Те реално го правят, но както и да е. И така, идеята е, вие спите в тролея, усещате как нещо ви пада върху врата и чуете апш. И си казвате, ето сега го крепите. Това между другото аз съм го правил в училище. Аз учих в частно училище, където имаше невероятно количество гелове. Не знам що. Беше ужасно, обаче имаше един, който беше много гей. И застанавате се това. Той още буквално си взимаше женски дънки, защото другите му бяха много големи. Кръка му беше е такъв буквално. И застава такъв на матката. И аз стигам за него, имах такъв диспенсер. Това сме една чашка, мокри се връща, апш! И той такъв се обръща. Извинявайте, че ми го дойдам там вас. Но... Ще рекомендайзнам нещо. Това обаче ето тук цялото нещо, за да се пресметне, не става просто от тези формулки и лесните, но трябва да се използва теоремата на Бейс, която не искам да ви разказвам какво е, има много готини уроци в YouTube, но аз лично ви препоръчам Audacity, има доста готини неща за Artificial Intelligence и така нататък. Ако някой иска, мога да препоръчам курс. Тя успява да пресметне каква е вероятността на база на тези наблюдения. Накратко. Стига толкова. Колко време имам още? 10 минути. Колко? 10 минути. Да. Добре, значи минаваме доста бързо. Сега, тъй като никой от нас няма да тръгне да пише разпознаване реч. Това е убийство. Не дейте, ако сте решили, не дейте, кофти. И вие ще хубаво ще напишете скрити модели на Марко. Обаче, нали, тях трябва да ги захраняте с някакви данни. Е такива SSSS, RSS и те подобни, които вие ги нямате. Обаче Google ги има, Microsoft ги има, Microsoft нали, съква в това отношение. Google са много по-напред. И така, всъщност Microsoft, мен не ме кефи, аз също съм работил доста, в смисъл Microsoft Speech Recognition Engine. Работил съм доста с него, не се получават нещата, работи до някъде, който че трябва да му кажеш какво да очаква. От сорта на ете неща. Нали? Yesterday, last и примерно еди какви си възможности тук и еди какво. Ето по този начин. Той какво прави? Той чува yesterday, today или tomorrow в началото на изречението. И ги сравнява само с тези три. И след това ги сравнява нали, с was и с will be и така нататък и след това търси тези думи накрая. Това е много дървено, защото ако искате да правите нещо, което нали, вие му говорите, па то ви разбира, трябва да ги напишете всички тези, което е shit. Има друг вариант, да кажете, че нещо е dictation и нали, speech recognition да чака нещо, обаче повечето пъти, като кажете iron и той разбира, не знам. Made-o. Има три вида, всъщност ние трябва да изградим граматика. Ето това тук се нарича граматика. За да изградим има три неща. Едното е задължителни елементи, като yesterday, was и така нататък. Другото е optional елементи, по типа на please. Нали, вие навсякъде в изречението може да кажете please, обаче ако не сте го сложили като optional елемент, той може да фейлне много брутално и така. Има и третия елемент е grammar. Така е dictation, извиняйте. След малко ще ви... Всъщност тук е и примера. Така. И ето, примерно тук имаме една граматика. Няма се задобавям в код, кода може да си го видите в MSDN, без никакъв проблем. Имаме избори. В началото изречение да кажем restaurants, hotels, gas stations и градове. Seattle, Boston, Dallas. Идеята е да кажем
нали, намери ми, find, сервиси, някакви сервиси, ресторанти, глупости. Това трябва да затвора. Да, окей. Намери ми сервиси, ето това е началото. Ние създаваме някакъв grammar builder, намери ми сервиси, тук ги добавяме, които са близко да е до кои си градове. И това случва с едни choices и така. Следващото нещо, което трябва да направите, ние вие билдът тук speech recognition engine с някакъв език. Български няма. Само нали, английски работи окей, немски да не ти говоря, както не. Имате един grammar builder, в него си напендат всички тези неща и ви се получава най-готината графика, където ви показах. След това създавате граматика на база на този grammar builder и след това му казвате да започне асинхронно да разпознава реч. След това му казвате, ако разпознае нещо, да активира или класа функция, speech recognized, и казвате му ли, закачи се към дефолтния input device. И така, и след това почвате да чакате. В смисъл тук почвате да рекогнайзвате и реално. Активирате енджина. Какво правим сега? Всъщност ето тук, ако разпознае нещо, го пуска. Какво мога да кажа сега? Значи мога да кажа Find hotels near Boston, нали? Пробвай. Ще пробвам. Ако, билдне. Find hotels near Boston. Нищо. Аз това ви казвам, че не ми харесва. Find hotels near Boston. Ето, сега успява да го разпознава, обаче трябва да му се набута микрофон в устата. Като някакъв чалка певица. Да. Ако сега кажа... Find hotels near Dallas. Ето, пак го разпознава. Обаче кажа... Много си смотан. То няма да разпознае нищо. Обаче има някакви случаи, дете разпознава. И си казва, ето ти го тук... Сърски промо, Саш. Да. Как ти е? Прости ми, Наков. Минаваме на там. Има други алтернативи. За тези, които харесват Linux, вярвам, че ще може да си го билднете. Аз лично не успях. Има нещо наречено Simul Sphinx. Сега не успях. Как ти е? Simul Sphinx, той си Unix-based, open source, което е много готино, защото мога видите кода и т.н. Имайте преди, че не се използват само скрипт модели на Markov. Преди това се обработват данните, едни трансформации на Fourier, глупости. Сега няма ви говоря с тях, защото имам още 5 минути. Трудно е да го, нали, да го накарате да работи. Кофто е, че за да може да разпознава нов език, трябваше нещо сорта на 50 часа запис. Който, нали, запис е най-вероятно по някакви определен скрипт и хубавите, ако си нямате работа, ходете диктувайте. Заради това казвам, че нали, тренирането реално много ме дразна. Трениране също има и в Microsoft Speech Recognition Engine, където вие си го пускате през контрол панела и казвате, аре сега ще тренирам и четете едни данни, е смисъл едни стрингчета пред него, 15 минути му говорите. То свиква към вашия глас и нали, си настроя неговата скрипта модели към вас. Има и нещо друго на Google, което според мен не е вероятно, защото ни Google са огромни, бла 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 бла. Разпознава страхотно. Сега ще ви го покажа. А в телефоните го има, бе. И в телефоните го има, обаче аз ще го покажа от браузър. Те даже и български разпознава. Абсолютно разпознава адски много езици. Добре, това тук е от вчера вечерта. Не ми кажа сега, че нямам интернет. Марио, къде си? Благодаря ти. Така. Да. Добре, че го направихме. Чакай да тръгне тогава да бъдеш. Стилка. Какво? Да, реално Google, защо са го направили толкова добре? Защото са огромни и могат да си предоставят шансово computing power от cloud серверите, за да може да разпознава какво се поиска. Кофтото на него е, че ако искате вие да го използвате като девелопър, ви предоставя едно API, което трябва да си вземете един key за него през Google Developer Console. Кофтото на това нещо е, че вие по дефолт имате 50 заявки на ден. Един с 50 заявки на ден, какво ще направиш? Това са нищо. Другото кофти е, че нали, вие трябва да запишете 3 до 5 секунди запис, защото толкова приема, и да му го правите, пращате го там в флаг формат, това не е проблем. Видеята ни нали, 3 до 5 секунди, това значи, че ако искате наистина да направите continuous speech recognition,
което продължавате така, аз както си говоря, то разпознава всичко. Трябва да режете на 3 до 5 секунди, обаче следите пък, аз не съм в средата на думата, така че да няма отрежда по средата, така нататък. Кофтия, обаче се надявам скоро да го отворят. Ето сега за ви впечатля, вижте колко много езици има. Има и български и сега казвам, кой ще те кажа? Не да псуваш са. Кажи му, че е тапак. Google, ти си тапак. Google, ти си тапак. Това не го желая. Сега ще кажа и не бе ти си. Ти ми си натиснал микрофона, бе, човек. Не бе, натисни го, чак сега. Здравей! Здрасти. Трябва да спреш микрофона. Здрасти. Я пробвам да го спреш. Може от интернета да бъде, защото записва в хрома, енкодовото флаг и след това отива натам. Не трябва ли сега да говориш и след това спреш микрофона? Не. То си разпознава такова. Ама ето само цъка микрофон, като не спира. Кофти интернет. Но ако вижте Web Speech App Demonstration, Google излиза. И чакай, то с Google трябва сега. Здрасти. Не, харесва. Здрасти. Това е реално от интернет. Просто много бавно го изпращам там и така нататък. Въпреки, че вече е пратил почти мегабайт. Как ти бе? По-красивно, 12. Поиграте си с него, супер яко е. Аз съм си играл цяла вечер. Това го има в Google Maps на всеки Android телефон. Точно така. Не е нужно нищо да инсталираш, има едно микрофонче в Google Maps. Трябва имаш хубав интернет. И отиваш и си казваш адреса на башчен Азбърг. Няма нужда Google Maps. Всяко записане на клавиатура, нормалната клавиатура си има микрофонче. SMS и Facebook. Работи много готино, препоръчвам ви да си поиграете с него. Друго, аз мисля, че... Да, накратко пускате му HTTP заявка и очаквате, ако той е много сигурно, ви връща нещо, ако не е много сигурно, не ви казва сори, няма ти го разпознае. Така че не гледа да се излага с някакви, като му каже здрасти, той ти каже пасти, примерно. И така, мисля, че си влезе на времето, което е малко чудещо. Ако някой има някакви въпроси, ще се радвам да си пишем формули по прозорците. Няма проблеми. Но няма да. Да, кажи. Ами, той е на някои нива. Първо залагаме, първо го обучаваме на букви. Как звучи О, как звучи Ъ и така нататък. След това, да, вероятно след тази стричка да следва тази. И след това вече думи, реално. Не, с цели думи, нали, представете се, ако е цяла дума, то в такъв случай нашата вълна е така, което е кофти. Ние не може да го сръгнаме. Аз ще питам нещо. Аз защото много често ползвам клавиатурата на Google за съобщения и така нататък. Да. Не обичам да пиша на български и съответно така успявам да пиша на български. И въпросът ми е, че имам много голям проблем, когато трябва да сложа някакво име. Има ли някакъв общоприет начин да слагаш някакъв префикс или каквото и да е, когато е име, тъй като Google, абсолютно всичко, което съм ползвал всъщност, се опитва да мапне името до нещо и съответно той е ясно, защото той не разбира от имена, да и синусирс. И после аз трябва да мина ръчно и да стрия имената и да помня, че не трябва да ползвам никакво име в... Ами той да има и тук Google трябва да направи. Да, ама никой не го е направил. Ами не, идеята каква е, значи той първо гледа. Каква е вероятността, е тази вълна е така, да бъде О. След това гледа каква е вероятността, след Г да следва W, примерно, и след това Д. И за всичките нали, го обучават и така нататък. След това гледа вече на стрички, гуглът и така нататък. И след това гледа думи. Това е вероятността след като кажа у пичко и след това да излезе еди какво си, да. Само така, мисля, че има и сръбски тук. Как ти да? Идеята е, че ако той очаква да кажеш име, най-вероятно ако кажеш здрасти, то ще очаква да кажеш някакво име. И ще го разпознае по-добре, отколкото кажеш само името в началото. Въпросът е, че най-вероятно не са го обучили на имената. Ами, особено на български, да. Въпрос на тренинг, след е най-вероятно това нещо, защото големия проблем, аз само да
понеже познавам човека, който вкара български език в Google, той е българин, ходеше по олимпиадите, Весо Райчев беше един от, не само той, но Весо Райчев, може сте го чували. Знам, че значи Google работи винаги първо за английски. И в един момент те казват, ама искаме и български. И нали, българите от Google естествено казват, искаме и български. И те им казват, момчета, трябва ми 5 терабайта, примерно, глас с много точен превод отдолу субтитри. Подгответе ми го това, ние ще го налеем в енджина. Долу-горе, повечето съвременни енджини, те са автоматични, т.е. Той не знае какъв е езика и не го интересува. Т.е. разликата за китайски и за английски в най-добрите такива енджини е нулева. Yeah. И всъщност ти го обучаваш и му казваш, ето това, излизат тия иероглифи китайските. И то си билдва статистиката, нали? Това са статистическите методи за машинно самообучение. Аз ги знам, защото съм се занимавал малко с превод, нали? Брат ми малко повече работи. Интересно ти ли е това? В тази сфера, да. Но това е подобно. Само че тук имаш и филтрите, които са... Това е идеята. Въпрос на данни, защо Google превеждат най-добре? Примерно, превод, да си говорим. Защото имат най-много данни. Те имат целия интернет. Microsoft всъщност губят не защото са им по-калкови алгоритмите, а защото имат по-малко данни, първо, и второ, по-малко желязо. Google водят в желязото. Google имат просто в пъти повече дейта центрове и computing power, отколкото Microsoft. Това е цялата война. Ако ви имате много computing power и много статистика, ще направите. Алгоритмите са ясни. Издърпваш от това open source, играеш си 2 месеца с него и ще тръгне. Да. Помислете само колко пъти сте, нали, използвали Google и той ви е използвал вас. В смисъл да гледа какво търсите и след това да каже на Пешо, абе, да, ще го докарам той, ако той не пише думата или после Google, аз ще го докарам за $3 само сайта. И то целият Gmail е достатъчно да анализира. Примерно, да. Не, в смисъл той трябва да има и самите звукови записи. Той трябва да съответствие. Това нещо в текста идеята, без грешка. Идеята ми е, че колко пъти на ден Google прави някакви пари, пък аз ползвам по цял ден Microsoft, един лев не съм отдал. Къде? Всъщност Рая тук в София, тя си пошегува един път. Аз викам, добре, сериозно ли Лукойл има повече пари от вас? Тя беше така, ми помисли колко пъти зареждаш на ден. Нали, бензин и колко пъти ми плащаш на мен. Кажи. Ограничението 50 заявки на ден. Ако искам повече плащане или трябва да плащам? Значи, естествено може да им платиш, естествено. Може и да кандидатстваш за повече, ако дадеш някакви достатъчно добър реизън за това. Това нещо може да го намерите в Google. За Maps имаше някакви ограничения. Ами да, ти ако си комерциална фирма, ще си плащаш. Ако си educational проект, фундация, може и да ти пуснат фри. Може и да ти пуснат фри, не се знае. Но не е гарантирано. Значи конзолата ми би трябвало това тук да е. Ето я, бе. Идеята е обаче, аз доста време се чуих защо нямам всъщност такова key към това тяхно API. Трябва да влезете в някаква Google група, която представлява цъкнете един бутон и тогава ви дават. Ако някой се интересува, мога да му дам насоки как да стане. Ама времето ми свърши, ако се изнервя. Да, имаме база данни, която се сравнява.